Победител среща Боян Михайлов Занчев Варна. Следваща среща Стилян Кирилов, Йокушин Кай Плевен и Йордан Каджиев Цветана Велико Търгово. След тях да се подготвят Константин Тодоров, Гладиатор Бургас и Александър Трифонов, Ортопедик Свищов. За следваща среща на Димитри да се готвят Борислава Латинова Долу Перник и Мартина Манева и Кигай Бургас. Борислава Латинова Долу Перник, бял пояс, и Мартина Манева и Кигай Бургас, червен пояс. След тях да се готвят Ана Георгиева Варна и Симона Андреева Сантоки Бургас. За ДДБ да се подготвят Георги Радков Трилхасково и Дарин Григоров Сейкен Добрич. За ДДБ 2 се подготвят Константин Тодоров Гладиатор Бургас и Александър Трифонов Ортопедик Свищов. Победител от ДДБ 1 Гена Иванов Цунамичен План. Следваща среща Георги Радков Трилхасково и Дарин Григоров Сейкен Добрич. Следваща среща да се готвят Борислава Латинова Долу Перник и Мартина Манева и Кигай Бургас. Моля състезателка на Кигай Бургас да постави своите протектори. Мартина Манева. Георги Радков от Трилхасково и Дарин Григоров Сейкен Добрич. След тях да се подготвят Петър Радичев Бухаби Доджо Асеноград и Благовест Георгиев Сантоки Бургас. На Димитри